Ако имаш агенция за недвижими имоти и разчиташ само на обяви в порталите, то най-вероятно губиш много потенциални клиенти. Истината е, че днес хората не избират просто имот. Те избират на кого да се доверят. Избират агенция, избират експерт, който изглежда професионално, комуникира ясно и присъства силно онлайн. Точно за това онлайн маркетингът вече не е нещо допълнително. То е една от основните причини дадена агенция да расте, а друга да стои на едно място. Ето няколко доказани практики, които реално работят. Първо, не рекламирай само имоти. Рекламирай доверието в тебе като експерт и в твоята агенция. Показвай кратки видеа, полезни съвети, анализи на пазара, често задавани въпроси и реални казуси от твоята практика. Когато хората видят, че разбираш пазара, те много по-лесно ти се доверяват. Второ, визията продава. Слаб сайт, бавен сайт или устаряла визия могат да откажат клиента още преди да е дошъл и да се е свързал с теб. Професионалният сайт не е просто визитка. Той е твоята онлайн витрина на агенцията, твоят търговец и често първото впечатление, което правиш. Трето, не разчитай всичко да минава ръчно. Когато имаш добър, качествен софтуер за недвижими имоти, работата става по-бърза, по-полезна, по-печеливша, автоматизирана. Управление на оферти, клиенти, запитвания, брокери, публикуване в порталите, проследяване, комуникация. Всичко това спестява време и помага да не изпускате сделки. Четвърто, събирай контакти, а не посещения. Всеки един сайт трябва да има ясни форми. Искам оглед, публикуване на оферта, искам безплатна оценка, силна търсачка за търсене на имоти, бутон искам консултация. Така посетителите се превръщат в реални потенциални клиенти. Пето, използвай социалните мрежи стратегически. Не публикувай там просто само обяви. Показвай процес, показвай експертност, резултати и полезна информация. Точно това кара хората да запомнят твоята агенция. Шесто, прави проследяващ маркетинг. Много хора разглеждат днес, но взимат решения по-късно. С правилната реклама можеш да върнеш вниманието им точно в точния момент. Отделно съм направил видео за проследяващите реклами в този канал. И тук идва голямата разлика. Когато комбинираш силен онлайн маркетинг, професионален сайт и добър софтуер за управление на бизнеса, започваш да работиш много по-умно. Работи умно, а не трудно. Защото в бизнеса с имоти не печели този, който има най-добри оферти. Печели този, който ги представя добре, управлява ги по-добре и достига по-ефективно до точните клиенти. В Max Progress се занимаваме точно с това. Изработка на професионални сайтове и софтуер за недвижими имоти. Чрез тях помагаме на агенциите да изглеждат по-сериозно, да работят по-подредено и да печелят повече качествени запитвания, включително и от собственици на имоти, продавачи. Защото добрият маркетинг привлича вниманието. Всички линкове за консултация и връзка с нас са в описанието на този клип.